Трябва да имате Instagram бизнес профил. Ето защо. В днешно време социалните мрежи играят важна роля в създаването и развитието на всеки бизнес. Един от най-популярните социални мрежи, които дават възможност за успешно представяне и рекламиране на вашия бизнес, е Instagram. В това видео ще разгледам защо е важно да имате Instagram бизнес профил и какви са предимствата му. Достъп до голяма аудитория. Instagram има милиони активни потребители всеки ден, което предоставя на вашия бизнес огромен потенциал за достигане на нови клиенти и последователи. Създаването и поддръжката на бизнес профил ви дава възможност да се свържете с голяма аудитория и да представите вашите продукти или услуги по лесен и бърз начин. Големи рекламни възможности. С Instagram бизнес профил имате достъп до рекламни инструменти, които ви помагат да насочите рекламата си към конкретна аудитория. Можете да използвате опции като платени реклами, да правите промоции и да спонсорирате конкретни публикации, за да увеличите видимостта на вашите продукти или услуги. Интерактивност и ангажираност. Instagram предлага различни функции, които ви позволяват да се свържете с вашата аудитория по по-достъпен начин. Можете да публикувате снимки и видеоклипове, да пускате истории и да взаимодействате с вашите клиенти чрез коментари и директни съобщения. Това създава по-силна връзка с вашата аудитория и ви помага да разберете техните нужди и предпочитания. Анализ на данни и измерване на успеха. Instagram бизнес профила ви предоставя инструменти, които ви позволяват да проследите резултатите от вашите публикации и рекламни кампании. Можете да видите данни като брой харесвания, коментари, споделяния и профили, които взаимодействат с вас. Това ви помага да измерите успеха на вашата стратегия в социалните мрежи и да правите подобрения, адаптирани към целите на вашата рекламна стратегия. Задължително предимство. В днешната конкурентна бизнес среда е важно да бъдете на популярни социални мрежи като Instagram. Ако вашите конкуренти имат присъствие в социалните мрежи, то вие имате нужда от бизнес профил в Instagram, за да развиете и подобрите вашия бизнес. Това ви позволява да бъдете в течение с времето и да се свържете с вашата таргет аудитория. В крайна сметка, имайки Instagram бизнес профил, имате възможността да представите своя бизнес на глобално ниво, да взаимодействате с клиентите си и да измерите успеха на вашите маркетингови усилия. Не пропускайте възможността да се включите в света на социалните мрежи и да изградите силно онлайн присъствие, което ще помогне за растежа и развитието на вашия бизнес. Аз съм вашия Social Media Marketing Pro. Харесайте видеото и да не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми.